Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Сказания за кръговрата е темата ни днес. Истината за земите ни се открива в скални надписи, пещерни рисунки и писания. В тях се открива и историята на цивилизациите преди нашата. Митовете на народите не са просто приказки. В тях е скрита истината за миналото и света. Гостува ни писателя и изследователя Георги Сираков, автор на книгите «Земята на древните» и «Пътят на първия». В своята поредица той ни запознава с времето на древните българи, живеели в пещери като Магурата, Дяволското гърло и Ягодинската пещера. Това са истории за колобрите. Много ми е приятно да ви кажа здравейте и добре дошли отново в студиото на Без формат. За трети път и аз се радвам, че ви виждам. А да започнем от там. Какво означава легенда и какво е мит? Легендата по мита, бих казал, че се различава от това. Самата легенда е събирането на цялата информация в едно. Тоест, всеки човек е разказал сам по себе си, по свой начин това, което знае, и общото знание се събира в легендата. Точно заради това, например, имаме и българската дума леген, която е за събиране на всички мръсни дрехи в едно, за да бъдат изпрани. Казвате, че вашата поредица, озаглавена «Сказания за кръговрата», сте събирал и използвал единствено достоверна информация. Абсолютно изцяло факти, които съм намерил на тяхното реално място на съществуване, т.е. в природата, на древните храмове, които са тук по нашите земи, на забравени от нас места, в горите, в долините, в урвите, буквално навсякъде, където може да се сетите, съм опитал да стъпя. В рамките на 10 години съм се разхождал и с нашата татковина, за да събера цялата тази информация, която на практика ще бъде сложена или събрана в 9 различни книги. За сега само 2 от тях съм успял да издам. Бихте ли ни споделили за конкретни източници и как точно ги разчетохте? Ами, един от източниците е Магурата, една пещера, която на практика и не е съвсем пещера. На самата корица на първата ми книга съм показал как е изглеждала Магурата преди въобще да бъде Магура. 2 огромни скални структури, една до друга, където на 7 етажа са разположени хората, които живеят там. Иначе казано, цялата местност Белоградчик, освен Магурата, е била населена с хора и е бил огромен град, който са живеели хора, просветени в цялата тази информация за света. Споделихте, че сте използвали смарагдовия скрижал и скални образования. Да, точно за това говорихме, за скалните образования току-що в целия Белоградчик. Такива има и по цялото устие на Искър в Искърското дефиле, така да го наречем. Цялото Искърско дефиле са 470 пещери, които ни показват, че всъщност цялото това нещо е било дом на нашите предци. Също такъв дом са и Дяволското гърло, Ягодинската пещера, както казахте вие, като Дяволското гърло е известна не само в така наречената българска митология и в гръцката, макар че тя е доста взета от нас, Орфей точно там слиза за Евридика. Кой е оставил тази информация? Нашите предци, т.е. жреците на миналото, най-върховните жреци, за които говорихме и в предишните предавания, така наречените колобри, тяхното знание се остава задължително на нещо, което е свързано с природата и света, за да може да остане във времето. Това е буквално техен ритуал, който те използват, за да може да се запази знанието в точно нашето време. Как са били... Да стигне до нас, буквално казано. Как са се обучавали колобрите? Това е част от моите книги. Още в първата книга го загатвам. Така наречените агарти, или по техния език агарати, което означава място за владеене на светлината. Буквално това означава, са гигантски библиотеки. Една от тях, които е запазена до днешно време, е Рилската агарата, и тя се намира
точно по Трилския манастир. Буквално по Трилския манастир се намира тази огромна библиотека с знание от много преди нас. Какво представлява тази библиотека? Различни начини на предаване. Както говорихме с скални писания, има скрижали, има знаци. Абсолютно пещера, която едва ли не може да стигнем дъното, но е пълна с информацията, която са ни оставили нашите прадеди. Една от най-интересните агарати, между другото, е тази, която се нарича Езерна агарата. Тя е на дъното на Черно море в момента. И много пъти се е случвало да видим, че археолози откриват части от тази агарата, които са буквално в различни артефакти, различни писания, слова и дори един интересен артефакт, който е намерен в територията на днешна Гърция, го казва. Това е фестуския диск, който се води, че никой не го е разчел досега, но има неща, които вътре са точно в тази насока. Ще запазя за сега за себе си значението на фестуския диск, но смея да твърдя, че аз съм успял да разчета информацията, която е вътре в него. А можем ли да кажем какво точно са правили колобрите, за да достигнат до този баланс на енергиите? Колобрите като цяло постигат първо своя баланс, за да успеят да стигнат и до баланса във връзката с природата и света около тях. Те самите са успявали да достигнат и връзката между звездите, точно поради тази причина, както и в Белоградчик, при Магурата и Лепенишката пещера, така и на много други места откриваме звездни карти, които са точно свързани с това. Тези звездни карти не са точно карти. Те насочват енергията на света спрямо космоса. Тоест, скалите са свързани с магнитно поле към звездите. По този начин и в Искърското дефиле, в тези 470 пещери, за които говорихме, има определен ъгъл на светлината, който в точно определен ден Слънцето не се скрива нито веднъж преди да залезе и лъча светлина, който пада през прозореца на тази пещера, защото тя не е пещера, тя е стая, която вече изглежда като пещера, минава точно с един и същи ъгъл. Тоест 8 часа минава по един и същи начин, после 7 часа минава по един и същи начин и така всеки ден след него, намаляващия ден, не променя лъча на светлината. Как древните са разбирали науката, традициите, астрономическите обекти? Това може точно да кажем и че се отнася за агаратите, защото всяка една от тези агарати е кула за знание, те така се е наричали кула за знание, където се обменят научните, астралните, магическите, както те са ги наричали, но магия в древността не е нищо друго, освен владението на даден елемент. Иначе казано, когато колобъра стигне до покой в даден елемент, във вода, огън, въздух или какъвто и друг вариант на елемент да се сетите, той просто се счита, че вече го владее и става магиосник в тази насока или владетел. А как е стигал до там? Чрез тази връзка, за която говорим и в предишни предавания, с втората стъпка, т.е. да познае живота на всяко едно от тези неща. Дори заради дългия им живот на колобрите, с този покой, който са постигали, техният живот е бил доста по-дълъг от нашия сегашен живот. Колко дълъг? Ами представете си, че думата човек означава някой, който е успял да затвори век зад челото си. А те са живяли по няколко века, за да успеят да затворят тази информация достатъчно дълго време, за да олегне и да постигнат този баланс. Как са разбирали спасението и наказанието? Това са лични... буквално това е лична информация от тяхното съзнание. Самите колобри наказанието са го разбирали като нещо, което се казва точно на тях. Не за никой друг, а те не са успяли да го изпълнят. И задължително трябва да понесат вредата от това, че не са стигнали до крайната цел. Иначе казано, те самите налагат така нареченото наказание заради провала си.
А вече спасение, например, означава, че си успял да събереш достатъчно информация от словото и си я предал на достатъчно голям брой хора. Къде е началото на цивилизацията? Ами, началото на цивилизацията бих казал, че е в нашите територии, като... Защо смятате така? Ами, заради това, че самите писания в Магурата показват, че раса на име Дорейци е успяла да стъпи първа на Земята. Още в началото на книгата споменавам за начина, по който се е случило това. Как се е случило? Трите свята, които са били на Дорейците, Драките и така наречените хора, са претърпяли срив и са успяли да се съберат отново в наречената Тера или Тира, което означава Земя. Буквален превод. И цялото това нещо го пише с тези символи на Магурата, като даже някои от картинките, които на практика са букви, ни показват точно това свещено действие. Казвате, че по нашите земи се е намирал раят. Да, точно така. Какво е рая и защо смятате, че е бил тук? Рай буквално означава връзката на съзнанието с душата. Такива места са Рила, Пирин и Родопа точно поради тази причина. Като даже ако трябва да сме честни, Родопа означава началото на бащата. Тоест, дори може да говорим и за свещени раждания там. А пък Пирин е мястото, където се намира абсолютния покой. Тоест, енергийно най-доброто място, където можеш да събереш своите мисли и да постигнеш това, което искаш в своя живот. А вече за така известната пещера, всъщност то не е точно пещера, води се, че гробът на Бастет, който се намира в Странджа, там е най-интересната енергийна пещера, защото в точно определен ден там се случват странни неща. Например, 5 май е деня, според един календар, който се нарича троичен календар. Единственото място, където може да се види този календар на колобрите, е в Магурата. На друго място не съм го виждал. Той е свързан както с Слънцето, с Луната и с Земята. Тоест, затова се нарича троичен. И измерва времето правилно. С този календар на датата 5 май се вижда чудото на проекцията на духа на така наречената Бастет. Аз съм сложил име в книгата Стина, както го пише в историята на Сулвесян, който е основният герой. И директно се прави тази проекция. Тоест, енергията, която идва от звездите, е достатъчна, за да видим най-голямото чудо на нашите земи. Наблюдавали ли сте го лично? Да, с моя екип сме го наблюдавали преди около 5 години. Ще стана скоро. Мит ли е Бастет? Не. Защото Стина и Бастет означава едно и също. На практика няма разлика в двете имена. И Бастет не случайно е кръстена така, защото на практика е жена с лък, която е защитник на цялата природа. А как е създадено Черно море и защо е имало нужда от потоп? Това съм го описал много добре във втората ми книга. Езерото, Великото езеро, както са го наричали народа от Езерния град, е допуснал достатъчно голямо колебание, което е свързало така наречения долен свят, където отишъл Орфей, за да вземе Евридика, с горния. И за да успеят да защитят разликата между двете проекции на нашия свят, са заляли Великото езеро с солена вода от така наречения Световен океан. По този начин езерото все още го има. То е под Черно море и буквално това, за което сме чували, че до 200 метра има живота, след 200 метра няма, е лъжа. Просто 200 метра дълбочина е морето, а всичко надолу до 2 км е езеро. Сладка вода. Едно от доказателствата за това е, че единствено тук може да видим река, която минава от територията на България, през Черно море, от другата страна излиза в Русия, но остава сладка. Тоест, езерото наистина е отдолу. Кажете ми, каква е разликата между ламя, змей и дракон? Точно
Такива неща може да срещнем в нашите митови легенди, пък и колобрите са ги оставили с техните скални символи и знаци. Само дракона е този, който трябва да докажеш, че си духовно и душевно достоен, за да може да бъде свързан с теб. Тоест, трябва предварително да минеш през яйцето на дракона, за да стигнеш до своя дракон. Ламята е тази, която пък ни дава най-много знания без да говори, а змея е този, който живее най-далече от всички, но има най-голяма сила. Така може да разграничим трите създания. В анонса казах, че всъщност митовете са, разказват истински истории. Точно така. И затова едно от най-интересните неща в първата книга е историята за Баба Яга, която ние всички сме чували, а на практика нейното име не е така. Тя се казва Мара, живее в една къщичка близо до днешните територии Свежен и Мръченик, а тя самата е продала душата си, за да може да спаси своя любим и затова се е превърнала в старата жена, която знаем, а на практика е била на не повече от 50 години според текстовете, които съм открил. И знанието, което съм си намерил благодарение на преданията, митовете и легендите, и съм ги доказал с скалните надписи и рисунки. Разкажете ни за други митове, които вие представяте във вашата поредица. И как да открием наистина нашата история в тях? Историята се открива лесно, защото аз съм използвал всичките имена, които в днешно време се ползват. И без да има никакъв проблем, един човек, когато прочете книгата, може да отиде на точното място, за да види това, което съм видял и аз. Типичен пример за това е Вранята вода, която се намира близко до Етрополе. Там е точно такава вековната круша, приличана бременна жена, която държи в ръцете си своето чадо. Все още не е излязло от нея и половината е изсъхнала, другата половина е жива. Има и точно извора, както съм го описал там. А за друго нещо, което се сещам в момента да споделя, е анонс към третата книга, която подготвям в момента. Тя е начина, по който колобрите са успяли да спасят народа на днешния Египет, както го познаваме, и обяснение защо точно петте първи династии на фараоните в Египет са бледолики, а не са с тъмна кожа, както ги познаваме. Какъв е отговорът на този въпрос? Защо са бледолики? Защото нашият познат герой от книгата Будник, се казва, е отишъл при тях да ги предупреди, че идва морето, което вече е заляло нашите земи, и заедно с неговата любима успяват да създадат фараонската династия, която на практика фараон означава носител на светлината, а будник означава същото. И по този повод той им дава цялата светлина на знанието и начина, по който се спасяват от потопа. А защо заглавихте поредицата си сказания за кръговрата? Защото кръговрата е начинът, по който съществува един свят, една слънчева система, една галактика и един космос. Много ви благодаря за това интервю. И аз ви благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.